this one down. Thank you.
Третий гол за Гранд Про. Георги Карагеоргиев реализира. Гранд Про 3, Черноморе, Моремания 1. Bye-bye.
Александър Степич реализира четвърти гол в мрежата на Черноморемания. Thank you.
Хет-трик на Георги Карагеоргиев. Гранд Про 5, Черноморе, Мания 1. Thank you.
край на мача. Гран Про се наложи с 5-1 над Черно море Мания. Хет-трик реализира Георги Карагеоргиев. А по един гол добавиха Стойчо Попчев и Александър Степич. Точен за Черно море Мания беше Петър Радев.